Днес пазаруваме в Англия. Така хора, косата е мокра, в колата сме, което означава само едно. Аз съм в сесия и отиваме да си вземем нещо сладичко от моя любим магазин в Англия. Ауди. Класика в жанра. Хайде да отиваме. И ние решихме. Ама то в сесия ли е човек, ако не си каже, тая темичка минава, ми заслужава една вафличка и едно киткаче и един пудинг, то свърши сладкото у нас, аз увършах хладилника, айде през паркинга директно в Ауди, защото работата е сериозна. Почваме здравословно. Взимам си 4 и такива салати с рибатон за 1,65. Понякога ме питате, ям ли месо, само риба ям. След това 4 пудинга за 1,49. Леща, няма кой да готви, в сесия сме 49 пенса консервата. Знам, здравословно и така нататък, ами няма време сега. 89 пенса за един протеинов пудинг, взимам 3, след това взимам 6 от тези рулца, които са с лук и сирене, 1,75. Проверявам набързо най-важният въпрос. Ли че съм вкъщи, взимам някой друг зеленчук, ако случайно с кола съм някой ден да сготвя нещо, подминавам чипса, 1 паунд и 9 пенса, обаче хайде да не се оливаме съвсем. Много ми харесва как Ауди прави продукти, които са копия на оригинални продукти. Примерно нотоката е 1,65, която седи до нотелата от 2,99. Но избягвам да купувам буркани шоколад, защото съвсем изгубвам мяра колко точно хапвам и се оливам съвсем. 6 бутилки минерална вода за 2,19, взимам 12 общо. Хайде една бюджетна мача за 1,49, има 6 сашета вътре. Едно бурканче кимчи за 2,99. Пастите се правят много лесно, така че си взимам един сос за 69 пенса с гъби и ако някой ден набързо сваря една паста, просто ще го добавя вътре в него. 6 домата за 1,89. Да, не са съвсем домати. Любимите ми неща тук са сладките работи, хора, но контролирам се. Взимам си само 2 пакета с по 9 вафлички вътре за 1,25 всеки. В количката има и много други неща, които не снимах, включително и месо за ласи и всичко излезе около 75 паунда за цялата тази количка. Отивам да ям!